Здравейте на всички! Отново сме от Гражданска инициатива за обществени релсов транспорт. И тук сме на поредното безумие, което сътвори Столична община с тази улица Кузман Шапкарев, която по принцип е затворена, излиза на Гурко, а сега беше отворена. Ето тук може да обърнете внимание на този тротуар, въобще който е предвиден за пешеходци. Направен е по специфичен начин, естествено, за да изглежда, нали, по по-различен начин от обикновената улица. Потребени са различни материали, които обикновено заради натоварването от автомобили се унищожават. Аз искам да питам господин Диков и Столична община, кой ще плати разходите за унищожените. Тези камъни най-вероятно ще бъдат съсипани, след като върху тях минават непрекъснато автомобили, защото улицата в момента си е отворена и се паркира върху тези места. И тук може да видим съвсем прясно наредени колчета. И това е абсолютно безумие, защото виждате, това е сградата на Народния театър Иван Вазов. На практика тези колчета намаляват достъпността на мястото, тъй като нито колоездач може да се придвижи с по-висока скорост, нито хората ще се чувстват толкова спокойни да се разминават нормално, както е в всяка друга пешеходна зона в нашия град, по принцип. Искам да попитам на улица Витушка дали има такива колчета, защото аз смятам, че няма. И ето тук виждаме паркирани автомобили, абсолютно обезобразени паветата с тази безумна бяла маркировка. Иначе ето тези са, които ги виждаме, са от червен камък, който по принцип предполагам, че е по-мек от другите павета, нормалните в София, и то се вижда, ето това нещо вече е започнало, не знам дали се вижда, но ето това нещо е поддало. Можем даже да го вдигнем от преминаването на автомобилите. Да, ето сега минава автомобил от тук. Специално искам да кажа на господин Диков, че ето, щом се отвори една улица, веднага по нея започват да вървят автомобили, шофьорите веднага научават за нея. За мен е безумие да се паркира тук до Народния театър, където би трябвало да е до колата на Нова телевизия. Ето тук, където е дошъл преди известно време екипа, за да снима. До там би трябвало да е най-много улицата. Тези паркоместа са абсолютно безумни. Точно това показва цялата малумна политика на Столична община. Ето тук може да видите какво се е случило с настилката, вече унищожена от движението на автомобили. На практика тези разходи, за да бъдат възстановени настилките, ще трябва да ги плащаме всички граждани на София, независимо дали паркираме точно тук, дали се возим на автомобил, дали искаме точно тези места в нашия град да бъдат паркинг зона. Ето тук също, където е сложена маркировката, може да видите, че е разбита вече настилката. Искам да питам госпожа Фандъкова, господин Диков, господин Христов, те от собствения си джоб ли ще ги извадят тези пари за ремонт на тази настилка?
която сигурно е положена преди десетки години, а може би и в началото на 20 век. И кой им даде правото да взимат решения от името на целия град, от името на всички граждани, за това изключително важно място в него, за това място, което е наситено с история, да бъде тотално съсипано и унищожено от автомобили наоколо. За мен е безумно това, което се случва в града ни, и трябва да е много ясно за всички нас. За хората от Столична община със сигурност е ясно, че колкото повече паркоместа се правят в центъра на града, толкова повече трафик ще има към този център. Естествено, в всички нормални държави се правят буферни паркинги извън центъра на града, така че повечето хора да се придвижват с обществен транспорт. В София точно обратното, завземат се места от пешеходците, абсолютно пешеходно пространство е завзето от автомобили, които паркират. Това някой ще каже, то хора и от Народния театър са си паркирали колите в предишните месеци. Да, така е, само че въпросът е защо въобще това място трябва да бъде с паркирали автомобили, след като е част от историческия център на града и винаги е било пешеходна зона. Само пространство пред Народния театър ли трябва да бъде пешеходна зона, или ето както виждаме тук хората си се разхождат също, т.е. очевидно е, че би трябвало и тази част от страни на Народния театър да бъде пешеходна, за да могат хората да се чувстват все пак като в европейски град, а не като в Индия, Пакистан или пък като, не знам, може би Лос-Анджелис, където място за пешеходци няма, а само за автомобили. Ето виждаме, тук си минават хората с количката и няма абсолютно никакъв проблем. Според мен това затормозява изключително много пешеходците. На практика го прави мястото тотално антипешеходно, би го нарекал. И това е. Благодаря ви.